Хладнокръвие и на парламентарните избори отново Бойко Борисов да бъде премиер на тази държава. За какво да си да го замерват утре с камери? Защо трябва да слеза? Да провокирам още повече насилие? Защото вие видяхте ли какво беше отношението на всички тези, които хвърляха камъните, пиратките? И защо отиваш на един протест и си с дигната качулка и с дигната яка? Това са лумпени! Защо не им зададохте този въпрос? Вижте, тук има ли някой да е с качулка, някой тук да е с тръпнати? Всички са застанали с лицата си. Това е демокрацията и всеки има право на мнение. Господин Цицаров, ако това е организиран... ...с атаката срещу баретата и срещу Доган. Този компот срещу демокрацията, това е разпоредване. Нека да дадем право на разума, на конституционното право на всеки български гражданин да гласува, когато бъдат насрочени изборите от българския президент. Най-важното е да не допуснем това, което вчера наблюдавахме и това, което определени лица желаят. Да има насилие и да има... Има и външни... Господин Цветанов, ако това е организиран натиск, както вие казахте за уличните протести, защо се поддавате? Защото много ясно е изразена волята на хората от недоволството и неодобрението от високите сметки. Този граждански протест беше облечен с политически искания от политическите партии от опозицията. И се възползваха определени криминални структури в държавата, за да изведат на първа линия тези, които вчера предизвикаха този гняв и това, което беше като поведение спрямо българските полицаи. Само да ви кажа, че това, което българските полицаи правят, трябва само да им направим едно благодарим за това, което правим. Може всяка вечер, че ще ги учваме да тероризира по милион на София. Нека да знаем какво постигна премиера Борисов, когато беше кмет и сега при управлението на Йорданка Фандъкова. Когато взехме София 2005 година, благодарение на подкрепата, която получихме от софианци, вие видяхте, че разграбените над 40 детски градини в момента има изградени чисто нови. Виждате как изглежда София във всичките крайни квартали. Има какво още да се направи, но имаме много ясна дългосрочна визия. Имаме метро, което можем да го покажем на всеки един чужденец. Всеки един, който да завиди на това, което сме направили. В днешните условия много трудно е да управляваш. Но партия ГЕРБ, премиера Борисов, прие тази отговорност и направи правителство в мнозинството. Благодарим за тази подкрепа. Молбата ми е само да не влизаме в някакви сблъсъци с други, които протестират и имат своето мнение. И това е съвсем демократично всеки да го изразява. Министър Цветанов, очаквате ли такава подкрепа от страна на хората, които се събрали? Българските граждани са разумни. Българските граждани могат да направят равносметка на всичко, което се случваше 23 години. Аз не искам в момента да давам тази оценка. Оценката ще дадат българските избиратели, когато бъдат насрочени парламентарните избори от президент. Цветанов, кога уведомихте президента с намерението на правителството? Трябва да ви кажа, че не ние ги вкарваме. Вкарва ги прокуратурата и съда. Знаете, че всичко, което сме направили, ако кажете, че не сме положили усилия, мога ли да ви попитам, някой спомня ли си 2009 за отвличанията? Забравихме ли го това? Някой спомня ли си за въоръжените грабежи, които бяха по магистралите? Има ли ги? Няма ги. Някой спомня ли си за килърите Пешо Сумиста, който беше съветника на коалиция за България? Някой спомня ли си за Алексей Петров, който съсипа България? Абсолютно. Така че, скъпи приятели, благодаря ви за подкрепата. Искам специално да ви поздравя от името на премиера. Аз сега ще се срещи с парламентарната група и ви уверявам, че ще положиме максимални усилия да продължим напред заедно и да постигнем това, което действително е бъдещето за България.
само не се давайте на Доган на министре. Искаме Доган на съд. И това, което е много важно. Българските полицаи, нека да ги уважаваме. Те са всички българи и те търпат всички незгоди от всичко това, което ще товара върху всеки един българи.